Благодаря за всички играещи. Да продължават. Специално за всички играещи. Husky Borisia Kaya Maestra organ.
Почва, знам, че всичко е на грозде. Карабунаре, гроздари, чекаме ги да се превират. Нетърпение. Армани и Версаче, животът ти е год, нямаш съдръжки. Човек ти е пълен с пачки, кара супер коли само по поръчки. Обличаш Гучи, Армани и Версаче, животът ти е год, нямаш съдръжки. Ей, ти, готи супер носи, завиждат ти, защото си на всички. Замисля тебе, нямаш други грешки, неоспорим фактите и върхът си. Ей, ти, готи супер носи, завиждат ти, защото си на всички. Замисля тебе, нямаш други грешки, неоспорим фактите и върхът си. Армани и Версаче, животът ти е год, нямаш съдръжки. Човек ти е пълен с пачки, кара супер коли само по поръчки. Обличаш Гучи, Армани и Версаче, животът ти е год, нямаш съдръжки. Музиката е пазарена до 10 часа. Направете си сметка, че музиката е до 10 пазарена. Няма да има повече музика. Така си правите сметка да мога да се слузи заедно музиката. Добре, добре. До 10 е пазарена. Ме те могат искат и до 12, ама няма. От Виноградец също пристигнаха едни гости и продължават да минават от Виноградец. Да са живи и здрави! Специално за Виноградец е най-хубавата музика на диджей Аси. Бутвичо ти е супер бос, отдох какале барбалос, супер, супер барбалос, аре са и ня пердо, ай,
пусна музиката по-тихичко, докато минат гостите, защото шпикера трябва да води. И така, Георги от Пазарджик също подарява на младоженците един подарък, много красив. Той се получава нещо като от много давнашно. Това е като историческо нещо от музей. Това е подарък за години наред. Нещо красиво. Айде, може да играш, давай. Специално за Георги, продължава. Айде, ти си. Така. Специален поздрав. И за всички играещи под шатрата. Така, колега, малко набалява е музиката, колега. Да имаме гости. Така, Личо с неговата съпруга в момента минават и подаряват 20 лева, да са живи и здрави. Също така Васко от Карабонар с жена му подаряват 30 лева, да са живи и здрави. И по едно китка. Яша! Имаме едни гости от Менейкьо и подаряват Яшко от Менейкьо 30 лева на младоженците, да са живи и здрави. И целувки раздават. Дай. Яша. Дай. Яша. И така, също имаме гости от Менейкьо, подаряват 30 лева, да са живи и здрави. И целувки. Яша. Яша. И само за всички играещи. Моля да се стравувате, заповядайте. Танчо с неговата съпруга Мичо подаряват от Карабонар 20 лева. Дай! Яша, бе! За всички играещи чекаме гости да заповядат, канени, не канени, да минават под палатката, защото музиката е до 10 часа. Ще искате да играте, ще ви се прави поручките. Моля следващия. Чекаме. Желаещи. Музиката продължава. За всички играещи. Яша. This.
Продължаваме. Тъчната да минават. Първо искат да играят с булката и младоженника. И ще ги чекаме да видим кой какво ще подарява на младоженците. Yaşa! И така, продължаваме.